Аз го спрях. Дай пак. Ало, добър ден. Ако няма тока, аре хора за тока. Ой, това с... Не. Не бе, Мой, аз просто. IQ, don't go main. I kill you bitch. What? Shut the fuck up! Shut the fuck up, man. Оф, ме, кое е Shut the това? fuck up, negro. Ау! How do you know I'm black? Cause you Probably have you're Jewish, man. Probably you're Jewish, bro. I know because you don't have father. Кой е сега пясък? Бой, дой на Бостънс. Максо, Бате, дой няма пясък. имаш. Една... Това ще е красиво. Ще кажеш, че живеем в пустинята. Ние сме долу в пустиня. Дай живееш в пустиня. Еби, майка. Как ще се скрити? Какво те ще ни убиваш? Аз точно! Споко, вече обмислям самоубийство. Бате, ти трябваше да го мислиш преди години. Май са на Б. Днеска по биология учихме за аутизъм. Тебе те нямаше. Ти научи ли нещо? Не, аз имам аутизъм. Exactly. Бака! А той може ли да се сложи на такова, което е все едно с мотиката? Демек? Моля, порасна. Не. Не, бе, имам предвид, моля, порасна върху дърта, който е мотикан. Е, така ще го кажа. Не, аз винаги умирам, брат. Как става това? Защото винаги си върху голста, като почнах на това. Аз съм черен. Момчета на вас кой пише? Знам, любосучен е да го заразиш малко, ако може. Доста панар ще го пребие. Аре, видим дали готвиш добре. Не готвиш. Къде? Хитава. Помяр. Умяр се присъства. Що? Граната! Камбаница стайли. Тупо. А типа си... Глипак! Глипак! Аз глипак! Мисля, че съм на български, бе, колпак скапа. Така добре ли, Ани? Не, аз ще си пусна. Кажи ми какво да си пусна. Не, бе, чакай. Чакай, измисли го. Ето така. Ето го. О, да! Така! Колко е щастлив на циганията, бе. Ева ти мангалчето. О, Биг Бос. Максо? Ой, кой това? Ние двоме карахме там. Аре, давай. Давай, постави я! Като ми няма да ме остави! Такова. Ме спря играта. Написа fix your Wi-Fi left. Колко написа фиксия Wi-Fi, не? Искаш да скочим? Къде? Тука. Не бе. Той ако си пълен идиот.